момента идва. Сега да чуем неговото изявление. Скъпи сънародници, правителството си тръгва, проблемите за решаване остават. От протестите на хората срещу високите сметки за ток и монополите, до искания за промяна в Конституцията. Хората трябва да знаят, че Конституцията на България не пречи да се елиминират монополите. Сметките за ток също не зависят от Конституцията, а от правилни или погрешни решения в икономиката. След като навсякъде в Европейския съюз гражданите имат право на избор на доставчик на ток и са въведени пазарни, а не монополни цени, това може спокойно да се случи и в България. Мерките срещу монополите изцяло зависят от Народното събрание и от правителството, а не от Конституцията. Реалното увеличение на доходите, активните политики срещу бедността за премахване на монополите могат да се водят само от едно легитимно, избрано от народа правителство. Ако политическите партии върнат мандата, предсрочните парламентарни избори трябва да бъдат организирани на най-ранната възможна дата. Това е единственото справедливо и отговорно към гражданите решение. В ситуация на криза партиите, политиците са тези, които трябва да покажат държавническо поведение. Най-важното сега е да не застрашаваме гражданския мир, правовата държава и демократичното устройство. Никой няма да спечели от това. Ще загубим всички ние, ще загубят и децата ни. Политическите партии да призват публично своите симпатизанти, своите привърженици, да избягват провокации, да се придържат към обществения ред. Нека всички работим за намаляване, а не за увеличаване на напрежението. Ние сме мирен и толерантен народ. Нека да го докажем с действията си. Настоявам политическите партии в този парламент да не абдикират от своята отговорност към гражданите и да продължат своята работа в парламента до приключване на консултациите и процедурата, предвидена в Конституцията. Знам, че този парламент е изчерпал в голяма степен обществената си подкрепа, но във време на трудности трябва да спазим законите. Трябва да си пазим трезви умовете, да търсим пътища, които ни водят към по-добро, а не към задълбочаване на кризата. Позициите на парламентарно представените партии поне до сега са, че те не искат в рамките на това Народно събрание да се формира ново правителство. Нуждаем се обаче от работещ парламент. Служебното правителство ще работи без Народно събрание и всичко, което изисква законодателни инициативи, няма да може да бъде осъществено. Разпускането на Народното събрание означава да отложим решението на голяма част от проблемите, които извадиха българския народ на улицата. Казвам го ясно и недвусмислено. Служебното правителство не може да извърши радикални промени, защото има тясно ограничен по време и по обем мандат и най-важното – не може да променя закони. Ако наистина всички възможности са изчерпани и българският политически елит не може да постигне обединение и не може да поеме отговорност с оглед на ситуацията, аз ще изпълня конституционното си задължение за съставяне на служебно правителство бързо и отговорно. България се нуждае от стабилност, от работещи институции с ясен мандат. Задачите, които ще възложа на служебното правителство, ще бъдат обявени предварително. Най-важната от тях е да гарантира провеждането на предстоящите парламентарни избори по демократичен начин. Поемам ангажимент към служебното правителство да заработи обществен съвет, в който да участват легитимни представители на протестиращите граждани, синдикати, работодатели и други граждански организации. Заедно ще зададем дневният ред на работата на служебното правителство и на държавата в тази тежка политическа и социална криза, в която се намираме. Вярвам и ще отстоявам с делата си правовият ред. С това отговарям и на въпроса какво ще правя от тук нататък, каквото пише в Конституцията.
В нея съм се заклел като президент, затова и българските граждани са ми гласували доверие, за да се спазват законите. Затова ще действам бързо и според закона. Още утре стартирам консултации с всички парламентарни групи. Всички заедно, а не по-отделно. Защо? За да няма и капчица съмнение за тайни коалиции, договорени в президентството. С партийните лидери утре ще говоря открито. Какво има спешно завършене в държавата и в парламента до неговото разпускане, ако се стигне до това. Ще обсъдим, разбира се, и изчерпан ли е лимитът на това народно събрание и кредита на доверие към него. В понеделник връчвам мандата за съставяне на правителство на ГЕРБ. Ако те го върнат, следва втория, третия, бързо и ясно, няма да се бавим. Без пазарлъци, търся яснота и ефективност на процеса, това е изцяло в интерес на гражданите и на стабилността в държавата. Днес ситуацията на тежка световна криза, която вече пета година не си отива, стабилността в държавата е по-важна от всичко друго. Отговорната позиция на правителството, според мен, беше да си довърши мандата. Това беше и позицията на премиера преди два дни. Вчера и аз бях изненадан, когато бе обявена внезапно оставката на правителството. Призвах кабинета и партиите преди няколко дни също така публично да престанат с лозунгите и да предложат конкретни решения за намаляване на сметките на гражданите, за това, за което те протестират, срещу монополите, за повишаване на прозрачността и ефективността в енергетиката. Посочих, че президентът няма правомощие да определя цените на тока и да контролира, и се ангажирах исканията на хората да бъдат чути, а институциите да си свършат работата, като адресират проблемите. Очаквах и призовах за дебат по тези важни теми в парламента. Такъв дебат не се състоя, само лозунгите се умножиха. Днес от различни страни се чуват призиви за свикване на Велико народно събрание. Едно недобре подготвено решение за свикване на Велико народно събрание може да предизвика още по-тежка икономическа и политическа криза и да породи хаос в държавата. Аз съм против прибързаните решения. Три пъти мери, веднъж режи, е казал народът. Като президент апелирам към всички. Към политическите сили, към гражданите. Това е нашата държава. Нека не я обричаме, както нея, така и бъдещето й, в този тежък за нацията момент, на недобри умислени и прибързани решения. Свикването на Велико народно събрание трябва да се подготви добре, да е кристално ясно какви промени в управлението на държавата се искат и как ще се постигнат те, като по тези промени се постигне предварително широк обществен консенсус. Демокрацията, правовата държава и ясните правила не бива да бъдат поставени под заплаха от никой. Нека действаме с разум и отговорност, без излишни емоции. Няма нищо страшно, когато едно правителство падне. В Белгия наскоро изкараха две години без да имат правителство. Разликата между тях и нас е в институциите. Техните работят, независимо кой е или не е на власт. Нека днес покажем уважение и към българските институции и закони. Те със сигурност не са перфектни, но ще ни помогнат да преминем през турбуленциите до избирането на ново, легитимно, назначено от народа правителство. Благодаря. Ще се виждаме често. Ще знаете всичко. Утре стартираме с консултациите. Ще има и гарантирам максимална публичност. Желая ви успех. Довиждане.